Така, пичове, това е Lego Racers част 2. Continue натискаме. Поне... Ако не завърша хубаво, което е така... Това беше добре. Признайте си, това беше много яко. Ела бе. Пупи. Лаве, Бети, Камила. Аре бе, наденицо. Бах ти наденицата. Гръмни моето момче. What's up? Ела бе. Ти серем в устата. Сега ще го взема. Какво стана? Много ми е смешно това. Къде бе? Не, мерси, че ме изстреля, глупако. Те пуцам ми е много забавно. Много забавно. Пак благодаря ти, капитане, идиот. Много си бързо с нещо, моето момче. Пак ти казвам благодаря, приятелю мой. Приятелю мой, да ти мамата шибана кучка. Бах ти педераската игра, да ви серем в устата, малки гейченца. Първи ли бях, къде ще бях? My fucking god, това беше невероятно. Така, пичове, това беше втора част. Бати. Айде, довиждане.